енергия в себе си, вашия спорт е бокса. Вижте с кого се запознахме в залата. Аз съм Стоян, а вие сте с БГ къде-къде. Раз, пап ляв десен, пап, браво, майко. Изправи гарата горе. Пап ляв десен, време, почивка, време. Десен, отново, десен. Да! Дай пак. Да. Това, което пилка, е електронен гонг. Това е времето, което се измерва за рундовете и почивката. Лев, стоп. Раз, два, три. Да. Карна горе. Точно така. Айде, номерите. Дай, продължаваме номерите. Айде, време, номерите, дай. Айде, оперя. Айде, бе. Хубав ляв. Стоп. Да. Точно така. Дай леко движение наляво. Стоп, дай леко движение наляво. Като цяло ми харесва този спорт. Има много дисциплина в него и след тренировка се чувствам много добре. Родителите ми реагираха добре, те и преди това са знаели. Аз съм тренирала и таеквондо и общо взето доста работи. Общо взето момчетата не че много от тях знаят, но гледат нормално. Не е нещо ново, нещо изключително. Да, дай ми 10 прав. Точно. Кул. Точно. Дай пак. Дай пак. Раз. Дай пак. Дай пак. Би ми помогнало, защото аз принципно не съм човек, който се бие или го смятам като форма на решаване на проблеми. Но определено, ако някой те нападне, защото в бокс се учи как да удариш, как да отстъпиш, как да се пазиш. И това наистина би помогнало на някой. И разбира се, има и правила, които трябва да се спазват. Не всичко, което го учиме, трябва да се или може да се възпроизвежда навън, защото може да е опасно, разбира се. Може да се получи някакво сериозно нараняване. Раз, два, бул, дай, айде. Да. Дай. Бокса учи хората и на морал, защото може те учат на някакви неща, но ти се въздържаш да ги правиш и не си ги позволяваш. Време, диш. Биеш ударите, искам да издишаш. Изкарал отрицателния въздух, който е в гърдите. Да. Ясно. Нормално, браво. Браво. Всички, които тренират бокс, знаят, че извън залата ударите е забранено да се прилагат. Аз съм Стоян, а вие бяхте с БГ къде-къде.